Вторият по големина град в Ирак, разположен на десния бряг на река Тигър на около 350 км северозападно от столицата Багдад, главен град на богатата на петрол провинция Ниневия. Преди нашествието на джихадистите, животът в 3-милионния град кипи. Освен преобладаващото кюрдско население, Мусул е дом за много православни християни. По земите на древната сирийска столица Ниневия са ходили пророците от Библията. По тези земи е разпространява учението си самия пророк Йоан. Юни 2014 година. Мусул пада в ръцете на групировката Ислямска държава. Брутално разрушени са църкви, паметници и артефакти, датиращи от античността. Даеш взривява и джамията, в която се намира гробът на пророка Йоан, и светилището на Сет, смятан от евреи, християни и мюсюлмани за третия син на Адам и Ева. Над половин милион души бягат от Мусул. Повече от 100 000 от тях са християни. На повече от 2000 км от своята родина, едно православно семейство от Ирак също празнува Коледа. Тук, в центъра за настаняване на бежанци Враждебна. Уат и семейството му са едни от тях. Напускат Мусул през 2014 година. Пътят към спасението им започва от Турция и стига до центъра в квартал Враждебна в София. Тук са от 6 месеца, а целта е Германия, където жената на Уат има роднини и близки. Мъжът си спомня всяка улица, всяка миризма, всеки звук на Мусул. Но връщане назад няма. Ислямска държава влезе в Мусул, окупира и ограби домовете ни и заплаши да ни убие. Пред християните има 3 варианта. Първият е да платиш на Ислямска държава такса, джизие. Плащат го неверниците, тези, които не са мюсюлмани. Вторият вариант е да смениш религията си и третият е да те убият. В града вече няма християни, може би 1 на 1000 човека. Уат казва, че не е тръгнал към Европа, за да спаси живота си, а заради 3 си деца. По времето на Садам Хюсейн нямаше това етническо и религиозно разделение. Нямаше проблеми. Но след Садам беше обявена война на християните. И те трябваше да избират. Или да избягат, или да бъдат убити. След идването на Ислямска държава за страната настъпи тотална разруха и трагедия. Със сълзи в очите си спомня как са празнували Рождество Христово в Ирак. Веселим се, празнуваме заедно, събираме се, ходим си на гости по къщите. В Германия имаме хора, с които можем да бъдем заедно, да отбележим празника. Но тук нямаме с кого, тук в центъра. Дъщерята на Уат, 14-годишната Рахда, страда за родния Мусул, но гледа с усмивка към новия си живот. Когато стигнем до Германия, искам да продължа да уча. Искам да се върна към стария си начин на живот. Искам да стана лекар, защото обичам да помагам на хората. В средата на октомври коалиционна армия, съставена от иракски, кюрдски и шиитски бойци, започва кампания за отвоюването на града. Рахда вярва, че войната ще свърши и че те пак ще могат да се върнат у дома. Уат обаче не мисли, че Мусул и Ирак някога могат да бъдат същите, докато показва снимки на разрушени християнски храмове в родния му град. Година след година става все по-зле. Изгориха ни селата, църквите, всичко. Избърсва сълзите си и опитва да гледа с оптимизъм към бъдещето си в Германия. Не неговото, а това на семейството му. По професия съм заварчик. Мога да работя и като шофьор. С надежда отиваме там, че ще живеем по-добре. Правя го заради тях. Заради децата ми отиваме в Германия. Искам да имат едно по-добро бъдеще. Харесва България, но не вижда бъдещето си тук. Благодарен съм на България, че ми дава жилище, храна, всичко, което ни е необходимо. Хората тук са добри, но от икономическа гледна точка не е изгодно. Тук ще работя за 400-500 лева. С тези пари не мога да си платя квартирата, а трябва да осигуря и образование на децата си. Това няма как да стане тук просто с 500 лева. Думите на Исус за достигането до Бога, за пътя, истината и живота звучат от устата на Уат така. Това търсим в живота. Мир, спокойствие, това искаме. Да няма война, да няма страдания, което има в нашата страна, защото бягаме именно от това. Семейството на Уат посрещна Коледа в стаята си във Враждебна и въпреки, че нямаха традиционни ястия, децата се бяха погрижили за духа на Рождество.